Добре дошли в нашия подкаст. Днес ще обсъдим един критичен проблем – недостигът до вода. Благодаря, радвам се, че съм тук. За началото, защо водата е толкова важна и необходима ли? Водата е необходима за пиене, готвене, почистване, селско стопанство и дори промишленост. Нуждаем се от нея, за да сме здрави, да отглеждаме храна, да произвеждаме стоки и да поддържаме хигиена. Без достатъчно чиста вода, здравето и икономиката ни са изложени на риск. Недостигът на водата се връща сериозен проблем. За това въобще можете ли да ни кажете защо се случва това? Разбира се, причините са няколко. Прекомерното използване на вода в селското стопанство, промишлеността и домакинствата, замърсяването на водните източници, климатичните промени, водещи до суша и неефективното управление на водните ресурси. Всички тези фактори изчерпват запасите ни в прясна вода по-бързо, отколкото те могат да се възстановят. Това е тревожно. Кои са най-обективни начини, чрез които хората могат да помогнат за опазването на водата? Има много прости действия, като поправяне на течове, по-кратки душове, използване на водоспестяващи уреди и разумно поливане на растенията могат да направят разлика. Също така внимателното използване на вода при пране на дрехи или миене на съдове помага за намаляване на ненужното разхищение. Какви са решения? По-голям начин, какво могат да правят правителството и комисията? Те играят решаваща роля. Инвестициите в инфраструктура за рециклиране на вода, прилагането на строги мерки за контрол на замърсяването, насърчаването на устойчиви селско-стопански практики и въвеждането на интелигентни технологии за управляване на водата могат да помогнат. Кампаниите за осведомяване на обществеността също са от жизнено важно значение за насърчаване на отговорното използване на водата. Има ли иновативни технологии или практики, които бяха могли да помогнат за справянето на недостига до вода? Да, технологии като обезсоляване, събиране на дъждовна вода, интелигентни системи за напояване са обещаващи. Освен това, използването на анализи на данни за ефективно разпределение на водата и откриването на течове може значително да намали загубите. Знаете ли, че някои страни имат много ограничен достъп до чиста вода? Да, за съжаление, много региони се сблъскват със сериозен недостиг на вода. Някои страни разчитат на ограничени водни запаси, а липсата на инфраструктура или замърсяването правят чистата вода трудно достъпна за милиони хора. Това е глобален проблем, който изисква спешно внимание. Виждате ли сте хора да пият вода? Да, за съжаление. Виждал съм течове, които остават незабелязани, маркучи оставени да текат или хора, които мият колите си с постоянен поток вода. Повишаването на осведомеността е ключът към промяната на тези навици. Какъв прост съвет бихте дали някога да пести вода? Винаги проверявайте за течове и ги поправите незабавно. Дори малка капка може да изразходва много литри с течение на времето. Смятате ли, че водата трябва да безплатно от всички? Това е сложен въпрос. Достъпът до чиста вода трябва да бъде основно човешко право, но осигуряването му по устойчив начин изисква финансиране за инфраструктура и усилия за опазване. Осигуряването на равноправен достъп е от съществено значение, но то зависи от отговорното използване и управление. Преди да приключим, какво те могат да правят нашите слушатели днес да приемат нещата? Пестете вода от дома, разпространявайте информация, подкрепяйте политиките за устойчиво управление на водите и насърчавайте отговорното използване в своята общност. Всяко усилие има значение. Много благодаря, че спестите вашата идея. Благодаря ви, за мен беше удоволствие.